Здравейте, приятели! Сега ще приготвя една много хубава рецепта от тиквички. Тук съм си приготвила една средна тиквичка, която ще настържа на едрото ренде. Ето, настъргах тиквичката. Сега ще я посолям. И ще я оставя така да си пусне сока. А след това ще я отседя. Докато чакам тиквичката да си пусне сока, ще нарежа тук малко копър. Сега ще изседя сока на тиквичките. Трябва много хубаво да се изседи. След като изседих тиквичките, ще сложа кашкавал, който предварително съм настъргала. А също и копър, който нарязах. Ще сложа и 2 яйца. Слагам 2 лъжици с върх брашно. Ще прибавя и малко сол, понеже солта се премахна заедно с сока от тиквичките. И ще разбъркам хубаво. Така, извадя голямата тава и слагам върху нея един лист за печене, без да го намазвам с олио. Сега ще изпечем нещо като пипки от тиквичките. Ето така. Ще ги разпределя. Понеже ми се получи малко пак воднисто, ще сложа още малко брашно. Между другото да кажа, че тази рецепта се получава по-хубаво с едно яйце. Тогава не е толкова водниста. И не трябва да се слага допълнително брашно. Аз съм правила така пица от тиквички и с едно яйце ми се получава по-хубаво, отколкото с 2. Затова, според мен, трябва да е с едно, а не с 2 яйца. Така. Ето, вижте как се получи. Сега ще ги опека на 200 градуса с вентилатор. Мисля, че е готово. Изключвам го и ще ви го покажа. Ето, хора, вижте как се получи прекрасно. Отделят се от хартията. Значи около 15 минути средно се пекат. Трябва и тук да има, така да се препекат хубаво отстрани, да имат коричка. А сега ще ги намажем. Тук съм си купила такава специална руска майонеза от руски магазин Березка. Вътре има и такова, някакви подправки, има и горчица. И с този сос ще направя, ще намажа готовите такоси.
Така. Ще направя първо двете. Също по този начин може да направите и пица от тиквички. Някой ден ще ви направя. Искам да ви помоля да се абонирате за моя канал и да сложите някой лайк. Така ще ми помогнете да се развивам по-бързо и да снимам още по-хубави видеа. Сега тук слагам листа от маруля. А също и шунка. Нарязала съм я предварително. Ето така. По едно парче шунка, може и по-голямо, но в момент тук имам едно по-голямо. Така. Сега ще сложа и домати на кръгчета нарязани. Ето така. И ще ги посоля доматките. Съвсем маничко така. След което ги сгъвам на две. Само че тази маруля малко ще я дръпна насам. Да се получи добре сгъвката. Ето така. Сега ще ги прехвърля в една чиния и отново ще ви снимам. Хора, вижте какво се получи. И това само от една тиквичка. Много здравословно, икономично и лесно ястие. Затова, ако сте доволни от видеото, сложете някой лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви, хора, и до нови срещи!